Браво, Мартин! Браво, да! Браво, гаси тебя! Гаси тебя, мами! Браво, гаси тебя!
ませんでした。Кому топка? Денис, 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 за такова топка, Денис! Лево! Лево! Джипоре! Камен! Камен!
Ako ti si? Daj do njegov! Аглов.
Имаме човек! Дале! Е, стил! Пай се къстява, пай стиле! Дигай! Дигай! Добре! Ако тръгне да прегледа, тръгне да прегледа. Тръгне, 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 тръгне! Ще ви дам път, няма как да мине, яде! Яде! Дам път, бърне! Дам път, Мартине! Айде, дам път, дам път! Марто път! Айде, тук ли е? Айде, тук ли е? Добре! Пускай, пускай! Мъж вратар! Иди, кайде, гледай, кайде! Остави! Става тук! Знаете, че е! Айде, петър, петър, петър! Събери! Сигава тук! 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 Подай, пух! Иде!
готове! Торта. Thank you.
Ha ha ha.